Здравейте, намасте! Записвам това видео, за да ви уведомя, че от месец март стартирам три редовни сутрешни йога практики, които ще се провеждат през YouTube на живо. Те ще се провеждат понеделник, сряда и събота от 9 до 10 часа. Като ще можете да ги използвате, за целият месец. Линковете ще бъдат достъпни за целият месец. Цената на една практика е 7 лева. Пакета от 12 практики е 60 лева, но някой ако иска да се включи само в съботните дни, може да заплати 24 лева. Аз в видеото ще пусна информация, по-пълна информация, да може да си прочетете, да се ориентирате. По принцип може да ми изпращате съобщения в страницата, в Facebook страницата Мала йога. Също така ще пусна имейла си, където също може да получавам съобщения от вас по отношение на това да дам малко повече информация. Защо избрах йога сутрин? Ами, защото сутрините са една прекрасна част от деня, в които можем да създадем навика да започнем деня си с йога, и това ще ни настрои за един продуктивен, позитивен, ползотворен и здравословен ден, изпълнен с положителни емоции. И в рамките на един час сутрин ние можем да подарим движението на тялото си, от което то има нужда, за което то купнее. И тези практики ще помогнат на стойката ни да се подобри, ще работим върху проблемните зони, там където обикновено съвременният човек има проблем. Това са болката във врата, гърба и кръста. Също така ще правим ставна гимнастика. Сукшма Ваяна се нарича. Ще дишаме, което е абсолютно задължително. Ще ви науча да дишате, да използвате различни практики от пранаяма. И също така ще използваме някои мудри. Хаста мудри. Говоря за хаста мудри, което е йога с пръстите на ръцете, както и някои мантри. Така че ви очаквам от март месец, понеделник, сряда и събота от 9 до 10 часа наживо през YouTube. За повече информация, въпроси относно всичко случващо се около това събитие, може да ми пишете, отново повтарям, на Амала йога Facebook страницата, на имейла, който ще дам в видеото, ще публикувам под видеото. Вие от своя страна може да продължавате да се абонирате за канала, да споделяте с приятели за него, да споделяте видеята, да натискате бутончетата лайк, също така камбанката, за да получавате нови известия за видеята, които споделям. Благодаря ви, че сме заедно и до скоро! Намасте!